Звезда е един супергерой, Динко супергерой, следващата история. Тя е за ямболият Динко Валев, който съчетава екстремното шофиране на АТВ с залавяне на бежанци. За няколко месеца Динко е хванал най-малко 20 души и то с голи ръце. Как младият мъж успява да се справи с работата на граничните полицаи, ще видим в репортажа на Дания Танасова. You terrorist. Yes, really. No. You're looking terrorist. А? Даиш, даиш. Не даиш. Ето на този път бяха бежанците. Нищо чудно да има някой в тракти да нагледа се. Мястото е на метри от границата с Турция, близо до село Долно Ябълково. Динко Валев и негов приятел отиват да карат АТВ. И изведнъж един човек изкочи пред мене. Аз го заобиколих, слязах и той се сили отгоре ми. Да, в смисъл да ма удря, да, ма, да иска, може би да иска да взима АТВ-то, да бяга на някъде. Първо можа да разбера, че беженец и ударя го много ясно за защита. Ударя го и той падна на земята, два тършута и той взе да горе на някакъв си алах, малах, нещо взе да спомена. Беше обличан с едни скъсани обувки, едни дънги и едно яки, и една раница на гърба. От гората излизат още 11 мъже. С тях има 3 жени и 1 дете, както по-късно става ясно, от Сирия. Всички мъже, които излязаха от драките, от храстите, са запътяха да мачкат, да се бият. Обаче, като може би, като видяха двама-трима на земята и да кървят, се отказаха. Единият, който първия беше тръгнал към мен, имаше някакъв остър предмет, мисля, че отвърка. По принцип, аз знам английски перфектно. Един от тяхните хора знаеше английски. И им казах, че ако не се наредат с лице към земята, ще убие един. Подейства ли? Подейства. Ти ако знаеш, че ще умреш, няма ли да лежиш на земята? Той ни е държавата. Почва населението да влиза само сирийци, джигадисти и талибани. От август месец насам три пъти. Общо са серия ми 15, 20 и 2 и тая имаш 3, 25 човека. За 3. Се заловил за 3 месеца? За 3 излизания, за 3 дена. Въобще за 3 дена. Смятай през останалото време колко хора са минали от там. Към как минал, той отрязах мрежа да минах. Нали слагат големи мрежи? Режи мрежа да имена. И в трите случая групите били от млади мъже. Единия го гонях сигурно 2 км. Другите бързо се предадаха, защото бяха някакви такива слаботелесни. Панна в една луква и ще я задай. И го фанах и ги вързах за едно дърво и тогава се обадях на полицията долу. Много са агресивни. Тези хора няма какво да губят. Те са си оставили къща, оставили си дом, оставили си кола, оставили всичко в Сирия. Опасност ли сме? Ние в опасност не заминаваме. Който ще да го вяра, заминаваме се. Полицията дошла час и половина, след като Динко подал сигнал на телефон 112. Час и половина аз съм стоял като пазач на тях да ги варня и лежат на земята. Те ходят, пазят по лесо, по оживените части. Ми тръгни, дед няма дярби, кърдико няма, там пази. Мъжът предлага да се създадат доброволни отряди и да се плаща за задържан нарушител. По 50 лева на човек или не, да, някаква сума да дадат на човек за фанат. Лично аз ще отида и тези пари, които събира от беженците, фанатите, ще ги даря или на църква, или на дома за сираци. Дали ще има хора, които ще дойдат? Дали ще дойдат ли? Не мога да ти изступам за половин час, мога да напълня моята база с хора. Къде ни е границата? Това всичко влиза в България, Русия. На ден по колко влизат, не знам. Франция, навсякъде. Преди дни граничен полицай каза пред BTV, че граничните полицаи на българо-турската граница не достигат. За сметка на това, притока от нелегални се увеличава. За тази сутрин Дания Танасова.